И какво става хора, нещо тук, че отваряме много добър пакет от 105 до 107. Така направо се запътваме. Ето тук от тази Exchange и този пакет за 10к точки. Но не се пада нещо добро. Къпчето няма да е много дълго. Колко да го отворим, ще изправяме къпчето и ще го качиме. Добре, айде след 3, 2, 1. Да има. И тук като гледам, нищо няма ми требва. Мисля да взема Амар дяло или Бест. Вземам Амар дяло. Да, той ще беше. Вземам него. Нищо, очаквах нещо голямо. Айде тук се обърна. Очаквах нещо голямо. Ама не. Ема какво ще е това? Ивъркост. Ляв. Ляв. Десен. Еми. Този отбор не е мой хора. Да си помислите нещо. Сложиме. Така. Него съм приготвил трима маршчарановци. Добре. Би трябвало да го кача на 109. 110. Да видим. Така махна то маршчарано да е отбор. Така. Може, че няма да стане, аз да си пробвам косметика. Ако стане, стане, ако не. Еми не стана. Бе, хора, това ще се това клипче. Подвихме много хубав пакет. Според мен не много не се заслужава, че ама беше як пакет и може ми се падне нещо по-хубаво. И така. Хора, виждаме се с другото по-яко клипче, да ще отворим по-яки неща. Ама малко повече да събереме и ще видите. Айде.